Здравейте хора! Добре дошли в моя канал. Аз съм Габи и днес ще ви покажа какво съм си купила от Remix. Така, направих доста голяма поръчка, поне за моите стандарти е голяма. Купих си 5-6 неща, повече за есента, за по-хладно време и съм супер развълнувана да ви покажа какво съм си взела. Така че нека да започваме. Вижте колко е голям пакета. И съм много развълнувана, защото аз не съм ги отваряла. Изчаках специално да дойде време да снимам това видео, за да ги отворя и да ги разгледам. И сега ще видите реалната ми реакция. Аз много пъти съм си пазарувала от Remix и смея да твърдя, че съм много доволна от там. Почти няма дреха, която да не съм преценила по снимките и да не ми е харесала на живо. Така че съм силно обнадеждена, че ще ми харесат тези неща, които съм си взела. Надявам се и да ми станат. Така. Добре. Първото нещо, което не е интересно, но ще ви покажа, е този Clean Out Kit, който Remix имат. В случая Clean Out Kit представлява един пакет, който си поръчваш допълнително към пратката. Той е абсолютно безплатен, доста голям е размера на пакета и може да съберем най-различни наши стари дрехи, които не използваме, но са запазени и могат да получат нов живот при някой друг. Аз си го поръчах, защото си разчиствах наскоро гардероба и реших, че имам две категории дрехи. Едните са много стари, които са много захабени и няма да използвам, няма да давам на никого, защото не са годни за употреба и така нататък. А другите са дрехи, които просто не са били добра покупка, не съм преценила, че ще мога да ги съчетавам с достатъчно неща и съответно също в момента нямам желание да нося. Някои от тях, които стават като размер, давам на майка ми, на сестра ми, обаче те носят малко по-голям размер от мен. Така че в случая най-вече си го поръчах този Clean Out Kit, за да мога да си дам дрехите за Remix. И съответно, те когато направят продажба на дрехата, вие получавате процент от цената, за която е продадена дрехата. За пръв път ще го ползвам, никога не съм го ползвала до сега, нямам представа. Ако ви е интересно, по-напред мога да споделя какво се е случило с дрехите ми, които съм изпратила за Remix. Продължаваме нататък с второто нещо, което ще хвана, а това е именно едно тънко палто. Сега ще видим как изглежда. Така, палтото е на H&M и е ползвано без следи от употреба. Ето така изглежда. Леко по-дългичко е, с яка, с такъв къс ръкав е, т.е. не е дълъг до край, ами до някъде. Интересно изглежда. Размерът е XS. Ще изпиша цената тук някъде на екрана, защото в момента не се сещам за колко точно съм го взела. Има лека подплата, като блейзър е. Честно казано, изглежда чисто ново. Да, като качество изглежда доста добре. Добре. Следващото нещо, което ще изтегля от тази торба, са едни дънки, или поне на снимката изглеждаха като дънки. Те са на марката Nasty Gal и отново са в размер 34. Мисля, че отново са без следи от употреба. Не съм
сигурно, но нямат етикет, така че би трябвало да са просто без следи от употреба. Тук има коланче в горната част на кръста и надолу кръчолът се разширява. Да, много добра стегната материя изглеждат. Достатъчно плътни са по-хладни дни, не са супер тънки. Харесва ми детайла с коланчето. Със сигурност бих ги съчетала с доста неща и бих си ги носила в ежедневието. Добре, оставям ги на страна и продължаваме с следващото нещо, което е ето това. Това е една плетена тениска, като риска. Тук е с копченца, с яка и е по цялото модела в кремав неутрален цвят. Марката е Пъмки, не знам точно, за пръв път я чувам тази марка, не съм си купувала нищо на нея. С етикета е, тя е нова, аутлет продукт и цената отново ще изпиша тук, не се сещам. Изглежда приятна материя, може да видите така леко на дупке, но е плътна, приятна. Мисля, че би свършила чудесна работа. Сега за есента, дори с тези дънки може би стояло добре. И нагоре с блейзър или палто, зависи колко е студено. Така че отново съм доволна и от това. Това се чудих дали е риза или е блуза. Понеже на снимките на Уинси личеше добре материята, по-скоро материята е като на риза, леко прозрачна е, както виждате, в кафяв приятен цвят. Ризата е на марката Miss Pap и е нов продукт с етикета. Отново е в размер 34, като тук е с широк ръкав. И съответно има връзки и се завръзва отпред и след това може да се кръстоса отпред, да се пресуча и да се върже отзад. И съответно да стои с по-затворено деколте. Много приятна материя изглежда, много ми харесва цвета, наистина много харесвам кафява, мисля, че на моята кожа много подхожда. Така че със сигурност това бих го носила доста често. Отново мисля, че си пасва с дънките, понеже те имат подобен кафяво червен цвят и ще изглежда доста добре с тях. Ще изглежда добре с панталон, имам бежови панталони. Общо взето е доста универсална дреха, която хем може да е елегантна, хем да е в по-ежедневен туалет. Така че 10 от 10. Поне така на пръв поглед, преди да съм пробвала. Следващото нещо, което съм си купила и то е последното, е още една блуза. Този път е блуза, не е риза. Блузата е обикновена черна блуза. Марката е Urma Sender и About You. Или нещо такова, не съм сигурна как се чете тази марка. Също за пръв път чувам. Като блузата е с ниско поло, т.е. не стига до високо до брадичката. Съвсем ниско е. Съвсем обикновена изчистена помощна блуза по тялото. С прилепнал ръкав. Надявам се да ми е къс. Не, няма да ми е къс. Чудесно е. Леко, не леко, ами се изкъсен отдел. Кроп топ. Единственото, което го прави по-интересно е ето тази дупка тук. В случая ето тук на деколтето има отворено парче. Не знам дали може да видите как изглежда. Да, вижда се. Така, мисля, че е готин детайл, защото може да се използва като отделна част от тоалета, защото има детайл и не е супер обикновена.
Може да се ползва и като основа и отгоре да се слагат, да се допълват пластове, така че да се стилизира повече самия тоалет. Вече с тези дънки не мисля, че би стояло добре, но с почти всякакви пак дънки и панталони би си подхождало, в зависимост вече как ще го съчетаем. Така, аз си подбрах тези дрехи, защото повечето си пасват една с друга и мога да ги комбинирам помежду си като тоалети, но мога да ги комбинирам и с вече мои дрехи. Затова реших да не ги пробвам сега, понеже ще стане много дълго видеото, имам доста идеи за тоалети. Ако ви е интересно и искате да видите моите предложения за аутфити, бих се радвала да ме последвате, да се абонирате за канала ми, да ме последвате в социалните мрежи и да кажете дали би ви било интересно. И ако това би ви било интересно като видео, ще направя отделно видео с предложения за аутфити, включвайки тези дрехи, които съм си взела от Remix, плюс вече мои дрехи. И много се вълнувам, и защото си взех едни обувки от Бершка, които са елегантни и би ми било много интересно да съчетая и тях. Така че пишете ми в коментарите, харесайте видеото, абонирайте се и до скоро!